Как социалните мрежи могат да помогнат на вашия бизнес да разрасне? За да знаете целите си, какви са вашите бизнес цели, що се отнася до социалните медии? Изграждате взаимоотношения. Основата на успешната марка е колко добре разбирате аудиторията си. Работете правилно с алгоритъма на всяка социална медия. Публикувайте много качествено съдържание. И така, не забравяйте да натиснете бутончето Харесвам, да споделите и да коментирате.